Здравейте! Днес ще ви покажа как да свалите само една страница или само, например, две страници от даден файл. Има файлове, които са много големи и ако решим да ги прекачим към имейл, няма да можем да изпратим имейла. Той ще бъде твърде тежък. А и понякога е нужно само малка част от цялата информация, не целият файл. Да кажем, че имаме този файл за правила за разделно събиране на отпадъци. Искаме да изпратим на някого само как да изхвърля опаковките от пластмаса и метал. Така. Те са удобно направени всички само на една страница. Това е страницата, втора страница. Много е важно да гледате коя е страницата написана тук. Този номер трябва да имате предвид, когато ще сваляте страница. Така. Десен бутон Print. След което се уверявате, че тук на принтер е избрано Save as PDF. Ето, Save as PDF. След което тук на Pages, страници, избираме последната възможност. Тук можем да уточним коя точно страница искаме да се запази като PDF. В случая ние искаме втора и пишем 2. И тук автоматично виждаме точно тази страница. Даваме Save. Изписваме къде ще я запамети. Аз мога, разбира се, да си напиша тире втора страница. И да запаметя файла. Ако искам да запаметя повече страници, също е възможно. В смисъл да ги сваля и да ги имам на устройството си и после да ги изпратя някой. Пак по същия начин. Да кажем, че искам да изпратя указанията за разделно събиране на пластмасови, метални опаковки и също така на стъклени. Тоест, искаме втора страница, ето как пише втора страница, и тук вече трета. Това става последния начин. Кликам на която и да от двете страници, курсора на мишката да мига там, пак десен бутон, Print, след което тук на принтер пак Save as PDF и тук избирам отново последната възможност. Тъй като искам втора и трета страница, трябва да напиша последния начин. 2-3, след което давам Save. Тук мога да се озаглавя файла както искам. Втора и трета страница. И го запаметявам. След което, ако ида в моите свалени файлове, има известно време, ще видя, че тук пише първа и втора, защото аз имам две страници и страниците са точно тези, които искам. Пластмасови метални опаковки и също така стъклени. Ако видя другия файл, който изтеглих, който беше за пластмасови и метални само една страница, ще видя, че всъщност имам наистина само една страница и тя е втора страница от първоначалния файл. И тук пише само едно, защото има само една страница. Успех!